Здравейте хора, аз се казвам Сашко. Преди да започна самото видео, абонирайте за канала ми. Както ви обещах, ако постигне 150 абоната, ще направя клипче, което говоря на италиански. Като стигне 150 абоната, ще пранкна един мой близък човек. И да, днес излезна новия броулер Кенджи. На мен ми е на италиански. И се казва Кенджи. И вчера стигнах до 49-ти от паса и днес ще го вземем заедно. Така, аз се радвам за Кенджи. Ако го сложат за кредити, може да играя за него, защото знам, че е супер силен броулер. Ето хора, 49-ти. И аз в момента играя за ето той. Красота. Даже ще имаме 2 легендари. Това е просто уникално. После ще ви обясня защо са 2. Така. Давай, искам да играм. Ама, нали е Кенджи, защо е на мол още това, нали, когато влизаш в битка? Не, ще те спукам. Киткат, умрял си. Киткат. Киткут. Ех, благодаря ти, Перл, че го уби. Аз по принцип, ако си сложа това, аз направо ще стана безсмъртен. Те почти нищо не правят. Перл. Айде. Оф, нямам търпение. Не, ей! Не. Ох, тук Бери Евеню. Не знам дали знаете Бери Евеню в Roblox. Его е Бери Евеню. Ма те седят мирно. Ами по-добре за мен. Нали? Така. Айде, Марго. Не мога да те убия. Не мога. Ще умра. Не. Моля те поне на второ място, за да взема 100 ми мъни. Айде, моля ви се. Yes, бе. Ами, дори да загубя. Айде, пак умрял си. Ама не си. Бивка с един удар ни уби 3-мата. Супер рер, окей. Сега ще ви кажа защо. Защото тук има оферта за 3230 нали, мъни, нали, как беше бе? Кръсти краб. И на мен ми трябва да спечеля една битка за мъни и ще ги отворя. И ще отворим Legendary Star Drop. И от тук също за паса. Така, ами няма да рискувам, но ще играя на ето тази. Омага, не знаете в момента колко съм щастлив. Ще имам 2 Legendary. Омага, и ще ги отворим в този видеоклип, сигурен съм.
Дарио! Омага, Дарио с... Омага, колко е як тази скин. Ей! Не си мисля... Той сега ще ми скочи. Няма да се дам, мама, ще се дам. Не, няма да се дам. Няма да се дам. Сега той Едгар ще ме бие, ама аз с Биби ще го бия него. Ето. Той ми скочи. Щях да кажа, че ще го убия, ама не. Няма да стане. Ама сега неговия край е дошъл. О, не трябваше да ударя. Добре, че ми се зареди бързо. Удара. Айде, ладе. Как бягаш? Мале, удари го 2 пъти. Той сега иска да го ударя. Не бе, човек. Окей. Става интересно и малко ме е страхало и малко ведраж. Смотаняка има овердрайв. Оп! Айде стой там, а ти без това ще ми дойдеш. Айде, убих тебе! Yes, бе! С Бъц може малко да е проблем. Да. Ще играм машина битка, само че не с спам, а например с Ту, ако има Едгар, ще му бягам. Я да видим. Няма Едгар, окей. Но пък има Шелито. Ако има гаджета, който да удря по-надалеч, аз не казвам мъртъв, ама почти. Малко ме е страх от Шелка. Мога ли да кажа, че малко ме е страх от Шелка? Добре си ми застанала там. Красота, бе, човек. За малко да умра и се оплаших, ама успях. Брок, ако ми пусне супера, нищо няма да направи. Ама то ми бъгна! Еса. Имам гаджета, който да те забави. Идвам. Ха-ха. Сега она да има гаджета, пак нещо няма да ми направи. Нали, дали да има супера, какво гаджет? Ама аз няма да й се давам. Опа. За малко, поне е един удар, че малко ме е жал за нея. Сега ще умре. Хайде, марш, ма. Добре, лам. Ха-ха. Взимаме ли легендари? Къде е Кръсти Краб? Къде? Хора, къде е Кръсти Краб? Не, чакайте, хора, не. Хора, не ми казвайте, моля. Къде отиде Кръсти Краб? Нали това?
Не ми казвай като дойде Кенджи, че вече е свършил евента на Спонж Боб. Защото ако е така, аз тъкмо щях да взема Legendary. О мага, дано да не е така, дано. Айде,